чакайте ме! Мира, какво правиш тук? Ришо, сестра ти тича след нас. Пак ли? Какво искаш? Искам да дойда с вас. Не може. Защо? Защото си малка. Защото си момиче. Не е честно. Не ти ли харесва? Баба е вкъщи. Иди при нея. Не. Не знаеш къде отиваме? Къде отивате? Където момичетата не ходят. Там, където момичетата изчезват. В старата къща на улица Иглика. Не казвайте нищо. Ще имаме проблеми. Какво имаме в тази къща? Ето, казах ви. Там има призрак. Той лети, хоп! Взема очите на хората. Искам да кажа на момичетата. Не призрак, а скелет. Там има скелет. Той живее в стар гардероб на тавана. Живее и хоп! Умира. И всички в къщата умират. Глупости, там има таласан. Той краде деца и ги слага в една голяма торба. По-лошо. Там има вещица. Тя яде малки момичета. Живи! Престанете! Мишо, тишо, стига толкова. Ако искаш да знаеш, там живее вампир. Вампир! Да, може би е скелет в един гардероб на тавана. Може би е стара жена. Може би е прилеп с големи зъби и с 6 очи. Но едно нещо е сигурно. Там има някой, който ще пие кръв. И много обича момичета като те. О, ужас! Мразя прилепи! Тогава не идвай. Стой тук или иди при баба. Това не е работа за момичета. Това е работа за момчета. Това е работа за големи момчета. Мира, веднага вкъщи. Чули? Хайде, време е. Аз съм готов. Чао, Мира! Чакайте ме! Мислите ли, че там има някой? Не знам, но луната е страхотна. Само за вампири. Тихо, Какво има? Фахите е? не ме е страх. И мен ми е страх. Но малко. Олеле! Какъв беше този шум? Не знам, може би е призрак. Или таласамът. Или вампирът? Нали всичко това са глупости? Ти каза така? Тихо! Идва към нас. Момичета, чухте ли това? Да. Беше ужасно. Искате ли да се върнаме? Аз искам. Не! Призракът! Таласамът! Вампирът! Вещиците! Те ни изядат! И тримата! Живи! Не искам да умра! Още съм малък! Нали имаше само една вещица? Защо сега са 3? Един момент. Кой каза, че не иска да умре? Той! Значи така, Добре, тук съм! Изяш ме! Какво? Благодаря, но не ям хора. Слава Богу. Вие сте добра вещица. Да, добра съм, но не съм вещица. Аз съм Дани от 5-ти клас. Какво? А това са Ани и Фани. И те са от 5-ти клас. Ани е сестра ми. Какво?
Момчета, не виждате добре. Трябват ви очила. Познавам ви. Вие сте от 6-ти клас. И? Всички ви познават. Да, тримата глупаци. Може да сме тримата глупаци, но вие сте трите вещици. Прав си. Вие сте глупаци, а ние сме вещици. Не знаех, че в 5-ти клас има вещица. Глупак. Момичета, чухте ли? Да, чух. И аз чух. Това беше за втори път. А на третия път, знаете какво ще стане? Нали? Какво ще стане? Сестра ти ще спре да живее, но ще мисли и говори. Ще стане прозрачна. Ще стане призрак. Престанете! Какво е проблемът? Сестра ти само те ядосва. Глупак. Оставете тримата глупаци. Нямаме време. Време за какво? За помощ. За магия. Значи наистина сте вещици? И да, и не. Прабаба ми е била вещица. Тя е умряла отдавна. Да, разбира се. Ако искаш да знаеш, това е къщата на прабаба ми. Добре, вярвам те. Това е къщата на прабаба ти. А ти, защо си тук? Това е дълга история. От 1 месец Зани и Ани сънуват прабаба си. Всяка нощ тя ги моли за нещо. За какво? Не разбираме добре. Затова сме тук. И носи коцел. И носим бележника на прабаба. В него има рецепти за магии. Супер! Кога започвате? Не точно сега. Първо мир. Съгласна съм. Първо мира. Намерих. Ето тази рецепта. Ясно. Тогава на работа. През нощта дърва вземете и котела пригответе. Ама сега е вечер. Тихо. Искам да видя сестра си жива и здрава. Мутни! През нощта дърва вземете и котела пригответе. В него мъничко стъкло сложете и вода от извор добавете. Пара има и не се бавете. Ами бързо вътре погледнете. Между хиляди неща. Между вятър, слънце и луна. Вие правилното изберете и веднага мира намерете! Момичета, виждате ли нещо? Аз не виждам нищо. Сигурно има грешка в рецептата. Или ние не правим нещо както трябва. Какво става? Съжалявам. Може би има грешка в рецептата. Да бе, грешка. Просто не сте никакви вещици. Вещиците не съществуват. Вие сте само 3 момичета. От 5-ти клас. А сега какво? Много ясно. Ще потърсим мир. И ще я намерим. Чакайте! Искаме да дойдем с вас. Искаме? Страх ли те? Ами, вече е тъмно. Ами какво от това? Може ли да дойдем с вас? Може. Не знам, Гриша трябва да каже. Ех. Добре. Обаче не искам да ви чакаме. Разбрахте ли? Разбрахме. Там има някой! Призракът! Скелетът! Таласамът! Вампирът!
това? Нещо лошо! Нещо ужасно! Помощ! Гришо! Това е Мира! Наистина ли? Къде беше? Какво стана? Чухме... Тръгнах след вас, влязох в къщата. Беше тъмно. Не видях стълбите и паднах. Да. Първият писък. После не видях дупката на пода. И паднах в мазето. Вторият писък. Всичко е ясно. Какво е ясно? Няма никакви вампири, скелети и таласеми. Няма никакви вещици. Така е. Няма. Извинете, кой сте вие? Това е дядо. Това е брат ми. Приятно ми е. А ти? Как се казваш, момче? Ригор, са приятелите Гришо. Вече сме приятели. Гришо. Дядо ми помогна. И ето ме тук при вас. Благодаря ти, дядо. Няма защо. Извинете, а вие какво правите тук? Това е къщата на прабаба ми. Така ли? Да, 10 години никой не живее в нея. Сега аз живея в нея. И Божо. Значи кучето ви се казва Божо. Позна, браво! Много искам да имам куче, но майка ми и баща ми не искат. Защо не искат? Защото трябва да го разхождаме всеки ден. Майка ти и баща ти са прави. Трябва да го разхождате всеки ден. Най-малко 2 пъти. Дядо разхожда Божо по цял ден. Когато не вали. Ох, много е сладък. Божо, знаеш ли, че си много симпатично куче? Но вие не казахте. Защо живеете в къщата на прабаба ми? Това е дълга история. Нищо, разкажете я. Добре. Но накратко. Нямах дом. Божо и аз бяхме на улицата. През лятото и през зимата. Беше трудно. Един ден видяхме тази къща. Беше празна. Колко тъжно. Защо тъжно? Имахме голям късмет. Тук не вали. Не духа вятър. Обичаме този място. Сега имаме дом. Нали, Божо? Много се радвам. Може да живеете в тази къща още 10 години. Най-малко. Благодаря. А вие? Какво правите тук? Нищо. Забавляваме се. Искахме да видим какво има в тази къща. Дан и Янис искат да намерят прабаба си. Те казват, че е вещица, но вече е умряла. Казват, че самите те са вещици. Това са едни момичета от 5-ти клас, които още мислят, че съществуват вещици. А това са едни момчета от 6-ти клас, които още мислят, че съществуват вампири. Скелетът! Те ме сънат! Вампирът! Вярно ли е, момчета? Поне не се въртим около един празен котел. И не казваме, че правим магии. Защо? Беше интересно. Опак! Не се карайте. Моля. Значи, вие правите магии. Така ли? Само Дан и Ани, аз им помагам. Ами,
Прабаба ни е била вещица и... Разбирам. Божо, какво мислиш? И аз мисля така. Моля, заповядайте. Направете си магията. Ние с Божо няма да ви пречим. Само ще ви гледаме. Да, направете си магията. Ако можете, И ние искаме да ви гледаме. Може ли да ви помагам? Разбира се! Ама тя не знае думите. Нищо? Нали ние ги знаем? Ето тази рецепта. Нищо не разбирам. Това е друга рецепта. Сигурна ли си? Сигурен съм. Хайде, момичета, на работа. През нощта дърва вземете и котела пригответе. В него медена трева сложете и вода от извор добавете. Пара има и не се бавете. Ами бързо там пуснете щипка сол и една скумрия. 2-3 миди и мустаци на сепия. На един лимон корите жълти, после бълкате поне 3 пъти. Абракадабра и малко магия. Сега вече, прабаба, аз ще открия. Момичета, виждате ли нещо? Аз не виждам нищо. Има много пара. Трябва да почакаме. Мирише много хубаво. ох, гладен съм. Нищо чудно. Вече е късно, а току-що момичетата ни сготвиха рибена чорба. С лимон. Любимата ми. Момичета, в този бележник има рецепти за готвене, не за магии. Прабаба ви не е била вещица, а готвачка. Престанете! Ако искате да знаете, Какво? Кажи нещо. Идеята беше твоя. Вече казах. Трябва да почакаме. Не трябва. Момчета, гладни ли сте? страшно. Тук има вкусна чорба. Какво трябва да направим сега? Трябва да я изедем. Не! Момент! Какво е сепя? Нещо с мустаци. Сигурно е рак или риба. Няма значение. Не е в чорбата. Напред! Деца, не така. Спокойно. Ако продължавате, ще стане беля. Доволни ли сте? Не. Тримата глупаци. Мира, добре ли си? Да, дядо, къде си? И аз не знам. Не виждам. Не виждам и Божо. Беше до мен. Вече не е. Това е кучето на дядото. Яде чорбата! Не! Спрете го! Веднага! Още вярваш в магия ли? Това са пълни глупости.
са вещици и така нататък. После не се въртим около един празен котел и ние казваме, че правим магии. Супер! Кога започвате? Глупости. О, много слабо. Защо? Беше интересно. Глупак, ама баба не е била вещица. Престани да се правиш на идиотче. Разбираме така.